разтоварих двата адреса и тръгна за Германия. Това е Варшава, полската столица. Минавам през Германия, оставам ремаркето, там по влекач отивам в Дания, закачвам друго ремарке и почвам да пачкам. Яко. Цял месец. Варшава, това още не е Варшава всъщност, това е предградието Легиново. Варшава напред. Това малко забранено кой да го правя, да карам и да снимам, защото се залисвам по този начин, но едно малко клипче така лекичко.